Здравейте отново! Днес ще поговорим малко за темата за границите и за това как да се предпазим и какво да правим, когато искаме да направим нещо, което отдавна копнеем, но някак си не смеем или нямаме силата, нямаме енергията да го направим. Как точно да се случи това? Днес ще го обсъдим. Така, ще започна най-вече от там, че когато искаме нещо да направим, е много важно да решим с каква цел и какво искаме точно да постигнем. Защото ако е нещо, което не е толкова постижимо, а изисква време, изисква усилия и така нататък, е хубаво да има добра подготовка. Оттам насетне да се направи един план, като организация, като време, разписано какво точно ни трябва, какво ни е необходимо и така нататък. Но най-вече ни е необходимо желанието и идеята. С това започваме, с идеята и с желанието, което искаме да постигнем. Защото ако има нещо, което искаме да постигнем, но нямаме точна визия, точна представа за него, като план, като идея какво точно да се случи, то тогава най-вероятно няма изобщо да тръгнем да го правим. Затова е важно да започнем от идеята, представата, организацията за това нещо. След това започваме да проучваме. Това, което искаме да постигнем, да го проучим. Тоест, какво ни е необходимо, какво точно се изисква. Да кажем, ако е кола, да отидем на място, да разгледаме, да видим тази кола, дали е достатъчно добра за нас, пасва ли ни, харесва ли ни, комфортна ли ни е, дали се чувстваме добре в нея, дали всичко е наред като усещане и така нататък, и дали също разхода ни устройва на месец, дали може да покрием тези разходи, дали можем изобщо да се справим с такава организация. Оттам нататък вече на трето място преминаваме към това, което е много важно, и то е да отстояваме до край това, което искаме. Тоест, ако искаме да направим някакви събития, някакви идеи, някакви виждания, да кажем с колата, представяме си, да кажем Мерцедес, че много ни харесва. Само че отиваме на място в автокъщата и виждаме, че Мерцедес не е точно марката, която е подходяща за нас, поради факта, че примерно не е толкова икономична. Тогава можем да направим така. Да потърсим следваща кола, която да е по-изгодна за нас. Много често срещано е хората да не се разбират с близки, роднини, шефове, съседи и така нататък. Какво правим тогава? Изготвяме план в главата си. Сега, примерно, този хикс човек не ме харесва, или примерно сме се скарали, или сме в лоши отношения и така нататък. Какво може да направим? Как да ги оправим тези отношения? Първо, почваме с план. Как да оправим тези отношения? Второ, започваме да действаме. Първо, изграждаме си някаква първа стъпка. Примерно, отивам, казвам: здравей, искаш ли да поговорим? Чувствам се така и така. Примерно, притиснат или оплашен, или засегнат от това, което ти ми каза, от това, което ти направи. Знаеш ли, че имам представа, че нещата между нас могат да се подобрят, може да се чувстваме по-добре, ако изгладим нашите отношения. Като примерен вариант. И започвате с този човек, обсъждате, казвате какво искате, какво очаквате от него. Извинявате се, извинявай тук, че постъпих така, но ти пък така направи, нали? Но аз пък ти прощавам и така. Но идеята тук е не да осъждаме човека отсреща, не да му вменяваме някаква вина или да кажем: ти сега беше много негативен към мен, много лош към мен, но пък
аз сега към тебе ще бъда също така лош. Тоест не да връщаме на този човек обратно топката, да се чувства и той лош, ненужен и така нататък, а по-скоро да направим така, че той да се чувства достатъчно уверен в себе си, да ни споделя и да ни каже какво точно очаква. Оттам нататък, след като вече сме направили действието, извинили сме се, естествено, и така нататък, вече сме се сдружили, тогава вече може да пристъпим и към истинската прошка и това да простим на себе си, че най-вече на себе си и на другия това, което той е направил. Прошката се изразява в това да не натякваме на човека или да му припомняме колко е лош, или в съзнанието си непрекъснато да въртим: абе той сега така направи, аз не мога така да му простя, как така ще забравя, как така, нали, всичко така с лека ръка. Ами, много е просто. Няма идеални хора. Да, знам, че за много хора това е болезнена тема, но наистина няма идеални хора. И това е нещо, което е напълно нормално, напълно разбираемо и няма как. Прошката означава това да си дадем за себе си ясното осъзнаване, че този човек не е перфектен и аз не съм перфектна, но така, случва се в живота понякога такива неща. Да, прощавам на този човек, защото всички грешим. Така, и тук вече идва идеята, дали да не приема, че този човек все пак е сгрешил, нали? Това е нормално, така. Тоест да приемем, че хората са такива. Те не могат да бъдат съвършени, да приемем, че не всичко е съвършено в този живот, но пък можем да направим някои промени, така че в нашия живот да се чувстваме малко по-добре и малко по-щастливи. Но това може естествено да стане само ако действаме, ако правим действия. И така, друго, което мога да кажа за това, освен приемането, е да можем да изразяваме своята гледна точка. Примерно, аз смятам, че някой човек не е прав. Примерно. И му казвам: виж, човече, аз не се чувствам добре, че ти правиш хикс нещо, не съм съгласна с него. Или, както е в момента, не съм съгласна да ми се ограничава свободата, не съм съгласна да ми се забраняват неща, които смятам за нередни. Дали това ще е свързано с шефа, с някаква институция или така нататък. Важно е вие да защитите своята позиция. Защо е важно? Защото човек, когато не изразява истинската своя позиция, истинския свой аз, а задържа в себе си, той обикновено започва да нагнетява едно емоционално напрежение, което последствие то избухва в много силни емоции, много силни енергии, които те се задържат и понякога стигат до по-сериозни заболявания. Но може би по-нататък ще отворя и темата за психосоматика, защото тя е много свързана с тази тема за изразяването. Така че, за да сме здрави, нека да изразяваме себе си, нека да бъдем себе си, нека да преживяваме и да съпреживяваме това, което ни се случва, но в рамките на нормалното съществуване. Искам да пожелая на всички наистина да правят това, което искат, да правят това, което чувстват за правилно, защото това е най-важното, едно от най-важните неща.
Да чувстваш, да правиш и да мислиш нещо, което е добре за теб. Защото има случаи, в които човек започва да прави неща, които си мисля, че са добри, които смята, че са за него, само че понякога не са точно за него. Затова е много важно да знаем това, което е за нас и което мислим за правилно. Защото понякога е много трудно да останеш себе си, въпреки другите, въпреки цялото обществено внимание, натиск и така нататък. Понякога това е най-трудното нещо. Ние да останем верни на себе си. Но човека, който е верен на себе си, който стои зад думата си, той обикновено е и по-здрав. Защо? Защото обикновено се случва така, че той изразява мисли, чувства и всичко това е в една посока. При него няма разминаване между това, което мисли, това, което чувства и това, което действа. Съответно, при него не се поражда такова напрежение. Той си казва това, което си мисли, изразява се чувствата веднага и при него няма задържане на тази енергия, която да става като кълбо от нерви, както наричат, нали? Образно казано хората. Тогава и самия човек си живее мирно, спокойно и с едно така вътрешно спокойствие, че всичко е казал, всичко е направил, което е необходимо. Докато обратно, един човек, който не е направил това, което е необходимо, това, което иска, това, което умее и може, той задържа една енергия, която последствие може да му се отрази по различен начин. Но, да се върнем и на темата с и семейството, защото семейната среда също определя това. Като малко кажа няколко думи за това, кога всъщност се формира отказа и кога се формира всъщност това да изграждаме и да знаем кои сме, как сме и да можем да устояваме себе си. Това се формира още в ранна детска възраст, когато ние казваме на майка си или на баща си за първи път не или да. Тоест, когато ние започнем да изразяваме своите желания като да форма или своите нежелания или своите не да. Тогава за първи път започваме да казваме това, което ние смятаме, което е важно за нас. За първи път. И ако някой от родителите реагира така, че забрани или по някакъв начин потисне това, което детето иска, така да кажем, стопира го много рязко, тогава детето има няколко варианта. Той може да пробва още няколко пъти, като види, че реакцията е същата на родителя, такава студена, ще се каже, значи в живота, понеже за него живота са мама и тати, това са важните фигури в неговия живот, обикновено ако не ходи някъде на градина или така нататък, ще си каже, добре, значи в този свят не мога да казвам това, което искам, не мога да правя това, което искам, има неща, с които трябва да се съобразявам. И ако не се съобразя с тях, няма да ми се случат. Така, и тогава какво прави обикновено това дете? Израства така като един възрастен, който впоследствие започва да пренебрегва своите нужди, започва да казва, добре, за мен не е толкова важно, сега важно е децата да са добре, важно е мъжа ми, примерно, да е
нахранен, облечен там, всичко да му е наред. Сега аз как ще се справя, това не е толкова важно. И после така пораства все още, примерно, дали е жена, дали мъж, и така и си казва, добре, сега, мога сега да не си купя тая кола, децата имат нужда от пари, дай да им дам на тях парите, мога тук, няма нужда това да го правя, няма нужда това да го правя, нали, другите са по-важни. Така или иначе никой няма да ми уважи мнението, така или иначе не е толкова важно. Знам, че ми се откаже, знам, че никой не го интересува, така че няма просто нищо да правя. Така се стопира детето. Или по-точно, още като е малко дете се стопира, после това са проявленията най-често. Или задържане, на никой не казва, примерно, аз искам това, искам това. На никой не го казва, мълчи си и така очаква някакси магически да се подредят нещата, или просто очаквайки нещо да се промени в живота от само себе си, или изобщо спира да мечтае, спира да иска, спира да моли. Молитвите са нещо друго, което е много важно. Да умеем да молим. Как ние молим всъщност? Как се молим? Молитвите имам предвид не в религиозния смисъл, а в това да молим някой друг да свърши нещо за нас. Защото когато като деца не са ни уважили желанията, какво се случва после? После вече и като възрастни няма да очакваме молитвите ни да се сбъднат, защото някой като деца ни е отказвал молитвите. Дори да сме казвали, моля те, мамо, таче, купете ми това и това. И когато обикновено се е отговаряло, не може, няма как и така. Не казвам, че трябва родителите винаги да са даващи или винаги да казват да, може всичко, но начинът важно е как да се откаже. Примерно не да се откаже директно, не, ти не заслужаваш, ти си лош или нещо такова, просто да се каже ситуацията, в момента ситуацията е такава, че смятам за нужно да не се случва, примерно да не ти купя тази играчка, защото смятам, че ти имаш достатъчно играчки, или защото в момента не разполагам с тези средства, които са необходими. Така ще се надявам да е било полезно това видео. Надявам се в последствие да ви даде отговори на много други. Ако трябва да се го превъртайте пак, ако трябва да го виждайте пак, защото давам доста ключове за размисъл. И така, надявам се да е полезно. Ако ви е полезно, го споделяйте на ваши близки приятели. Познайте, то е безплатно споделянето. Ако някой има нужда от някаква допълнителна помощ и така, може да се обърне към мен. Жени Петкова, аз имам Facebook страничка, която може да ми пишете съобщения и ще ви отговоря. Друго какво мога да кажа? Надявам се да е било полезно. Ако не е полезно или нещо смятате, че може да се допълни, нещо друго да кажа по някоя друга тема, която да е интересна за вас, може също да ми пишете. И така, благодаря за вниманието. Благодаря за коментарите, които получавам. Наистина е радващо. Даже не съм очаквала, че ще предизвика такова внимание. И не съм очаквала и толкова реакции, но все пак благодаря. Наистина този канал го направих като подарък за хората, за да може да е полезно, и наистина смятам да давам такава полезна информация, която да е
ценна за вас. Ако някой има нужда от консултация, също съм на среща, правя консултации онлайн, така че е абсолютно безопасно за всички предвид COVID мерките. Така че пожелавам ви всичко най-хубаво, пожелавам наистина да ви се сбъдват желанията, да можете да ги заявявате, да можете да ги казвате и да ви се сбъдват. Чао, целувки!